Здравейте, казвам се Васка Бакларова, управител и собственик на OmniHuman Development, агенция за корпоративно развитие и собственик на първата AI платформа за интегриране на младежите в бизнеса. Разкажете ни повече за вашия бизнес и професионална дейност. Като експерт социално-икономическо развитие, основната ми мисия е да свържа правилните младежи с правилните работодатели, след което да ги интегрираме по най-добрия начин в бизнеса, за да достигнем до едно икономическо развитие. Какво ви мотивира да се включите и всъщност да сформирате Дамския бизнес алианс? В годините видях как имаме много стойностни бизнес дами, специално в град Пловдив, с които можем да реализираме с лекота мащабни проекти. Видях как търсим знание, търсим развитие, въпреки високото ниво, което сме постигнали, както в личния, така и в професионалния и в обществения живот. И тази симбиоза между всички тези вдъхновяващи жени, мисля, че е изключително градивна, за да вдъхновим и останалата част от бизнес обществото в Пловдив и не само, подкрепяйки хората, които имат нужда да им бъде подадена ръка. Какви социални каузи подкрепяте лично или чрез вашия бизнес? Както лично, така и чрез бизнеса, през платформата OmniHuman Development подкрепяме абсолютно безвъзмездно всички младежи и деца, които биха искали да намерят своя кариерен път. Правим много срещи с професионалните гимназии, с езиковите гимназии, с училищата в частна класа, за да мотивираме младежите да намерят своя най-правилен път посредством вродените си таланти, меки умения и ги свързваме с най-подходящите за тях работодатели. Как смятате, че вашата дейност и алиансът допринасят за обществото? Сигурна съм, че когато се обединим правилните хора и имаме правилните послания към обществото, ние можем да бъдем една градивна структура, която да подобрява стандарта на живот, както за децата, така и за групите, които са с различни потребности. Какво послание бихте отправили към жените, които тепърва започват своя професионален път? Моето послание към жените, които тепърва започват да градят собствен бизнес или да участват в изграждането на своята кариера, бих посъветвала никога да не се отказват, защото няма невъзможни неща и всичко, което може да се реализира, то се намира в нас самите и трябва да вярваме искрено и дълбоко в него, въпреки всички хора, които ще ни се противопоставят.